Здравейте, приятели! Сега ще направим една малка прострелка на моята пушка Sharps в 54 калибър, разделно зарядна. Дистанцията ще бъде 50 метра, като ще използваме хартиени патрони, направени по абсолютно автентичен метод. Ето 54 калибър. В опаковката са 10 броя. Ето как изглежда един хартиен патрон, направен по автентичен метод. 54 калибър. Задължително използваме защита на очите и тапи, защото гърми доста силно. Също така аз ползвам и ръкавица, защото все пак има изпускане, малко или много изпускане на газовете от камерата. Така. Ето как застава патрона. Затваряме. Капсата е 6 мм. И вдигаме мерника за 50 метра. Малко под черната точка в дясно. Сега ще направим още един изстрел, повторен. Мисля, че е в десятката, ако не се лъжа. Абсолютно. Имаме попадение точно в десятката. На границата между 9 и 10, повече в десятката. Ето с тази пушка. Дистанцията е 50 метра. Видяхте как стреляме. Прекрасно оръжие. Снайперът на Дивия Запад. Благодаря.